Сумата ще бъде отпусната по линия на програмата за трансгранично сътрудничество България-Турция. Общата стойност на проекта е 560 300 евро, като водещ партньор е община Димитровград, другия партньор е община Узюн-Капру, Турция. Предвидено е изграждането на един паркинг, който е в непосредствена близост до неделния пазар. Знаете, там петък, събота и неделя трафика е огромен, близо 15 000 автомобила влизат на територията на община Димитровград и има наистина сериозна нужда от още един такъв паркинг. Общата площ на паркинга е близо 4 декара, като е предвидено да има паркоместа за 86 автомобила, 6 автобуса и 9 камиона. Интерес за гражданите ще представляват и двете информационни климатизирани кабинки, които също ще бъдат направени по проекта. Интересното, което също така е предвидено в този проект, е изграждането на две терминални станции, така наречените киоски. Като един ще бъде, терминал ще бъде поставен на самия паркинг, другия ще бъде пред спортна зала Младост. Това представляват едни компютри с тъчскрин, на които компютъри ще бъдат вкарана информация за всички търговци на неделния пазар и ако човека, който търси съответната фирма, знае името и може да бъде намерена точното местонахождение на съответната фирма, какво продава тя, с какво се занимава и къде се намира на този пазар. За турската община Узюн-Кюпрю партньор по проекта, финансиращия орган е предвидил други над 250 000 евро. Средствата ще бъдат инвестирани също в изграждането на автопаркинг.